Здравейте всички, казвам се Стоянка Филина и съм автор, учител и живототрансформиращ коуч. Благодаря ви, че сте тук с мен на моя канал, защото аз мога да ви помогна да подобрите качеството на вашия живот. Благодаря ви! Посетете сайта ми makeawishandsmile.com, където можете да се присъедините към някои от програмите ми, за да може да подобрите своето качество на живот и да живеете вашия мечтан живот. И отново ви благодаря! И днес ще ви представя една практика, която можете да използвате в ежедневието си, за да реализирате ваше желание. Затова останете с мен. Мечтатели, днес ще ви представя една практика, една техника, която можете да използвате, за да осъществите ваше желание. Тя е много лесна за изпълнение, но е много мощна, много ефективна и вие със сигурност много по лесен начин и по бърз начин ще привлечете онова, за което мечтаете. Така че нека да започнем. Ако, например, мечтаете да имате нова къща, тогава сутрин вземете един хартиен лист и след ставане напишете нова къща. Да, значи хартиен лист, на него написвате нова къща. След това, след обед, взимате друг хартиен лист и написвате аз искам нова къща. Значи, аз искам нова къща. Това е след обед. Вечер преди лягане взимате друг хартиен лист и записвате благодаря за новата къща. И отивате да спите. Правете това в продължение на 21 дни. Да, много е лесно, просто иска малко повече дисциплина и това със сигурност ще привлече онова, за което мечтаете, или вашата нова къща, или там, за каквото си манифестирате. Гарантирам ви, че техниката е много ефективна. Може да изглежда съвсем така обикновена, но тя със сигурност работи с вашето подсъзнание. И това ще ви помогне да живеете вашия мечтан живот, разбира се. Ако искате да сбъднете ваше желание, но не знаете как, посетете сайта ми makeawishandsmile.com, присъединете се към моята програма и аз със сигурност мога да ви помогна да го направите стъпка по стъпка. А сега ви пожелавам един вълшебен ден, защото вие със сигурност го заслужавате. Чао, чао!